Колеле, как ви започва този епизод? Здравейте, приятели, добре дошли в поредното видео. Днес ще коментираме и ще реакцираме като цяло на среща между Ливърпул и Манчестър Юнайтед, обратното Юнайтед Ливърпул. Нещо, което вие, така да се каже, и аз чаках от доста време. Но преди да започнем видеото, нека съберем 3000 харесвания. Очакваме в коментар за вашето мнение за матча. Разбира се, на кой отбор сте фен, какво мислите за матча, как се случват нещата и така нататък. Си да направим една дискусия. Ще започна рязко да бамвам коментари от сорта на псовни и така нататък. Знаете за какво става на въпрос. И глупави изказвания, абсолютно безмислени в коментарите, защото се насажда някакво напрежение и знаете, футбола си е такава игра. Винаги има един вид напрежение. Но, разбира се, искате ли да има кариера на FIFA 20? Защо ви питам този въпрос? Защото имаше много бъгове. Аз бях на път да се откажа да правя кариера на FIFA 20, но в крайна сметка се реши да направя, защото фиксаха много от нещата. За жалост, най-вероятно ще трябва да се направи нова, тъй като старата е на стария, на стария патч, един вид е направена и няма да бъдат зачетени промените от новия патч, поне по мое мнение. И не искам да рискувам да изиграя един сезон и после да започнат с изпадащия, примерно Man City и така нататък. И кариера на PES Become a Legend ще има, не се притеснявайте. Просто имам малко забавене в момента, правих иконите на стрим, знаете стрим Персиер, ми цъфа Twitch, може да ме гледате, доста често стримвам. И естествено ще има и поредица на Food Champions, както в 2018-та, събота, неделя, петък, събота, неделя ще има по епизод с мачовете, 4-5 мача и вечерта ще има стрим. Така че да, очаквам ви в коментарите, пишете по всичките въпроси, които ви зададох, разбира се, и се надявам видеото да ви хареса. И така, големия въпрос, скъпи приятели, най-големия въпрос. Ливърпул срещу Манчестър Юнайтед на заден план, между другото виждате Ман Сити, не знам защо съм пуснал този матч. Между другото оправихме работата, бях пуснал Ман Сити да играят. Чувай си какво пусна, но да. Да. Време е за моето мнение за матча. Първо, преди тази среща наистина очаквах да се случи подобен матч. Както завърших и така нататък. Просто това се случва по всяка година, като играем с Юнайтед. Или е 0-0, или е 1-1, или е някаква мъка цял матч. Един вид играме срещу Бърли, с извинение, но фенове на Манчестър Юнайтед. Нямам нищо против вас, фенове на Ливърпул. Разберете. Ние реално ще имаме още много подобни матчове през този сезон. Няма как да ги избегнем. Те първо ще играем срещу тегави отбори за гостуване. Отбори, които играят с по 15 защита, както играха Юнайтед в защита, така че трябва да се намери решението и да вземе тези мачове. Важното е, че не загубихме вчера, след едно скандално отсъждане на ВАР. Не на ВАР, всъщност ВАР, VAR не се намеси изобщо, той имаше абсолютно нарушение срещу Ориги, ритане в прасеца, без топка в гръб, което е по правилника на футбол, е нарушение, но явно тогава не е било нарушение, защото тогава не беше, можеше и ръката да не се дава за нарушение. Що мога да се спестява от определени неща. Както и да е, това няма да го коментирам. Глупави постъпки на ВАР, видяхме последните дни и глупави постъпки в мачовете на Тотнам и на Ман Сити. Някакви дуспи не се бяха отсъдили 100%. То ВАР, ту работи, ту не. Айде да измислим някакво решение, в което да работи винаги в едни елементарни ситуации. Примерно на то, срещу Тотнам гледах дуспата, влизам в гръб на шпагат, фаулира го в наказателно малко наказателно и той не дава дусп. ВАР гледа, няма дусп. Човек да се чуди, но ето че такива мачове променят много неща, такива решения от съди и варове и така нататък, варове, варар, както и да е. Това решение, което се даде в центъра на терена, от, което, не се беше, което не се свиреше, не се свири и направиха контратака на Юнайтед и вкараха гол, смятам, че може то повлия реално на мача. Ливърпул излезе с, както винаги излиза, с търпеливост, с търпение, търпеливост. С търпение, с така да се каже, изчаква гола, изчаква положението си. То положението рано или късно ще дойде. Но то гол промени мача, аз честно да ви кажа, не виждам как, не виждах как Ман Юнайтед може да вкарат гол в тази среща. Те имаха, не че не имахме много положение, но пък те играеха винаги на контратака 2-2 в 2 или 3-2. Срещу нашите 2-3 защитници, пък ние атакувахме срещу 13 човека в защита, така че ще ми извинявате, но да говорите за Ливърпул, че не са направили нищо, смятам, че е глупаво, при положение, че второто полувреме Манчестър Юнайтед играеше с
5 защитника и 4 халфа пред тях. Единствено Маркъс Рашфорд беше напред да тича дълги топки, да му ларите там, да гони. Както се казва, те буквално преливаха с по двама, с по 15 футболиста пред вратата, не мога ритнеш топка, тя откъде да мине, разбирате ли. Но, разбира се, аз пак ви казвам, ясна е тактиката на Манчестър Юнайтед, то пределно ясно на всички, че те трябваше да играят по този начин, че надали Шеффилд имат някакъв шанс, когато са бяха затворили второто полувреме, имаха 20% владение на топката, няма да го коментирам, това те не може Шеффилд на топката да си подадат 3 паса. Както и да е, не смятам феномен Манчестър Юнайтед. Преди години наистина имах респект от това отбор, Риан Прит излизаше мъжката за победа и така нататък. Реално сега, вчера, с извинение, но все едно гледах как играваме срещу Бърнли и се дават едни дълги топки на сам Волкс и на Барнс да тичат отпред и да гонят топката и евентуално да ритнем един гол от тази врата и да приключиме. Не смятам, че това трябва да бъде лицето на Манчестър Юнайтед на първо време. И също така не смятам, че е много престижно за вас да се хвалите, че сте щели да ни биете, защото и с извинение, но все едно играхме срещу Бърнли, аз казах същих мача. По никакъв начин не се бях притеснил за този матч. Просто очаквах така абсолютно същата игра, която всяка година показват срещу нас. Единствено, Арсенал се пробваха да се надиграват и ево им право, когато те загубиха срещу нас по подобен начин. Излезаха с трима защитници и се опитаха да се надиграват и буквално затрудниха доста пъти нашия вратар. Дори имаха възможност да вкарат доста голове сам срещу вратаря. И просто това не трябва да е облика на Юнайтед, пичове. Това все едно. Той отбор се превръща в изсъединение в Кристал Палас. Не, че Палас са лош отбор. Напротив, добър отбор са. Обаче Кристал Палас не правят 500 милиона на година трансфери, разбирате ли. Юнайтед са изхарчили над близо 1 милиард за последните години, докато Ливърпул изхарчил 70 милиона. 70 милиона са изхарчили Ливърпул. Преди експертите да кажат, че това не е така, може да проверите. Манчестър Юнайтед са похарчили изключително много пари за трансфери, да не говорим за заплатите на Санчес, който не видеше една година да играе, няма никакво значение. Та питам феновете на Юнайтед, тъй като тук вече мача е ясен, той е равен. Питам феновете на Юнайтед, това ли искате да е облика на вашия състав? Такъв ли е вашия отбор, така ли искате да изглежда? Пишете в коментарите, разбира се, аз не смятам, че това е престижно и достойно. Така да се каже, представен, разбира се, това е тактика, разбира се, това е стратегия, сега ще се почне с стратегиите, но все пак, ако сте един грант, ако сте един отбор, който се бори за нещо, би трябвало малко или много да се пробвате да направите нещо в атака. Но няма да коментирам, може би, защото ще излезе пак кривия, че говоря за някакви тактики, за някакви глупости, но Юнайтед не показва нищо от много време, за жалост. Искаше ми се да се получи тония деребите преди години с новото голове, с драмата, с енергията. Те затварят защита бата и цял матч ритане на нашата седма градна тренировка срещу два отбора затворени пред вратата. Окей, матчът е ясен, един на един свърши. Смятам, че Чемберлен между другото можеше да вкара в края на матча много красиво попадение, ако беше вкарал, друго ще си го върне сега. Не смятам, че Ливърпул игра слабо, дори напротив, просто трудно се намират пространствата в подобна защита с Кастена. Това сме го виждали, като играме срещу Кардиф, също по същия начин се играе. И явно Солскияр е видял какво се случва и боренето за Хикса беше ясно. И разбира се, надявам се да не съм бил много груб, защото може би на моменти звуча малко, така да се каже, агресивно, като коментирам мачове на Юнайтед. Не ги мразя, напротив, но това не е техния облик, това не е отбора, който аз преди години гледах и наистина ме респектираше. Ливърпул винаги е бил отбор, който играе креативен и атакуващ футбол, дори в този матч и без Мо Салах. Коментарите от сорта "Вие не можете без Мо Салах" са абсолютно глупави, защото няма отбор в света, който да му извадиш един-два, например, ключови играчи и той да играе добре. Също така не смятам, че Погба за вас е ключов играч, за да го коментираме. За мен за вас ключов играч Давид Дехея. Ключов играч за вас също може да се нарече в момента и Ашли Ян, който не направи никакъв лош матч, дори на тия години играе доста добре. Също така и това момче е младото Джеймс, Дайна Джеймс, който играе много силно. Погба не смятам, че е ключов играч, кой знае колко за вас. Какво повече да кажа? Аз си изказах нещата, които исках да кажа. Очаквам вашето мнение в коментарите и наистина се надявам да не се сърдат някакви хора, че аз мисля, че говоря истината и не си измислям абсолютно нищо за цялата тази история.
Моето мнение е, че Ливърпул трябва да намери с извинение да излиза от тия мачове, защото това са малките отбори. По подобен начин ще играят всички други малки отбори. Съмнявам се, Сити играят така. Съмнявам се, Челси играят така след време. Видяхме, че Челси играха много добре. Браво на Франко Лампард. Та се базикат с Челси. Защо се базикат с Челси? Челси играха супер силно срещу нас. Лестър също, макар че имаха един удар. Подобен матч между другото срещу Лестър имаше като срещу Юнайтед. С един удар. Щехме да буквално да паднем. Но, крайна сметка, това е положението. Тегави матчове ще има през цялата година. Не си мислете, че това ще ни бъде първият и последният тегав матч. Напротив, аз очаквах малко по-голяма, така да се каже, динамика от Ливърпул, но това гол с това нарушение в центъра обърна цялата работа. За мен абсолютно нарушение, поред мое мнение. Те нямаше как да стигнат до гол, освен на някакви контратаки, но те нито един път не изпредиха на контратака, така че смятам, че резултатът беше, можеше да се избегне от равенство и да се една победа по някакъв начин, но това е положението. За ключовите играчи трябваше да кажа нещо. Повечето хора казвам, че Ливърпул няма да може да игра без Мане и без Салах. Добре, изведете тогава от Барселона Тер Штеген, Меси и Суарес. Нека играе Пако Алкасър, ако иска, който вече не е там. Изведете примерно от звездния отбор на Милан, Кака, Креспо и Малдини и ги оставете да играем, да има разлика. Това са най-тъпите коментари. Защото един отбор няма как да има 10 ключови играча и 5 да спят на резервната скамейка след това. Примерно. В атака да ни е Фирмино, Мане и Салах, на резервната скамейка да ги чакат заместници Меси, Роналдо и Неймар. Ще ме извинявате, ама тук вече малко работа става много странно, защото явно повечето хора, които го коментират това, нямат особено голяма, така да се каже, нямат особено голяма представа от футбола. Няма отбор, който да има 100% заместници на всяка една позиция в играта и в футбола и заради това играта се нарича колективен спорт. Ние вчера показахме характер, изразихме някак. Важното е, че го направихме срещу отбор, който се беше затворил второто по време, не пипаше топка. Но това е положението. Аз бях Перси, надявам се видео да ви е харесало, надявам се да не съм бил много груб, но такъв съм си, казах каквото мисля, без сценарий не съм го премислял изобщо преди това. И се надявам наистина да ни предложат тази година интерес за Висшата лига отборите. Ливърпул задължително трябва да купи играчи зимата, защото има нужда. Има нужда от малко по-различен нападател от Фирмино, който да обиде високи топки и да успява да се пласира и да бие с глава в важните мачове. Аз бях Перси и бай-бай!